Трейдинга е казино, не се занимава с глупости. Окей, сега ще играя казино и ще трейдвам, да видим каква е разликата. В днешния експеримент ще рискуваме 100 лева да играем в казино и други 100 лева да търгуваме Форекс пазара. И сега с 100 лева ще играем казино, да видим какво ще спечелим на казиното спрямо какво ще спечелим от трейдинга днес. Вече 10 минути цъкам като идиот на това копче и тук нищо не зависи от мен. Да, може да ми върже нещо да се случи, окей, това е надеждата на хазартният човек, съответно трейдинга не е така. Това е работа, това е ежедневието ми, това е моята работа всеки ден. Тук не разчитаме на късмет, добрият трейдър не предвижда пазара, той реагира на него. Както техническия анализ, така и фундаменталния анализ, който се гледа от този сайт, който в момента е в наша полза, тъй като данните, които излизат в календара, са в полза на долара. Съответно, канадския долар също става силен и върви нагоре. Аз дори да не отварям графиката, мога да ви кажа, че това ще се случи. С малката разлика, че аз съм пуснал сделка днес на обяд и в момента е 5,5, аз вече съм изкарал тук 300, вървят към 400 долара. Така че, приятели, моля ви, не свързвайте трейдинга с казино. Няма нищо общо. Едното разчиташ изцяло на една машинка, просто да ти се усмихне късмета. Трейдингът е повече като работа и професия. Когато го правиш професионално, имаш стратегия и правила към нея. Това няма нищо общо с хазарт и няма нищо общо с късмет. Моите 100 лева изгоряха. Няма ги. Но за сметка на това спечелих 300 с трейдинг. Надявам се видеото и този експеримент да са ви били интересни. Може да ме последвате, да се абонирате за мен, напишете коментар, какво мислите по въпроса и ще се видим в следващото видео. Банко от трейдинг.